Всяка пролет бяла, без теб сама цъфтях. Всяка есен хладна, без теб заспивах в страх. Всяка среща чужда, далеч от мен се скри. Между хиляди търсих твоите очи. Колко стъпки плахи към теб не ги брои. Колко болки скрити съня ти тайно пих. Като дъх отронен денят за теб лети. Стискам времето, но защо тръгваш ти? Диши любов, дори до смъртта боли. Диши любов, когато в мен съвали. Би от сърцето ми, глътка живот от дните ми вземи. Само с теб нощта бе огънисти. Само за теб света сама победи. Да прошепна, остани. Завъртя земята в чуден кръговрат. Беше юли, беше лято в този слънчев град. Сините звезди в твоите очи стоплиха ме с огън непознат. Галеха вълните с песен, пясъчния мрак. Те ли казаха къде съм или сам разбрах? Сините звезди в моите очи за една любов ми бяха знак. Чули тази песен, чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Тя е чудото, което знае пътя към сърцето, там където всичко е море. Че се случи нещо, но не зная как. Тази песен ми не срещна на самия бряг. И едно море да ни събере, щом в две посоки тръгнем пак. Чули тази песен, чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Чудото, което знае пътя към сърцето, там където всичко е море. Песен чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Тя е чудото, което знае пътя към сърцето, там където всичко е море. Чули тази песен, чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Чудото, което знае пътя към сърцето,
всичко, всичко е море. Как ни завъртя земята, чуден кръговрат. Беше юли, беше лято, в този слънчев град. Сините звезди в твоите очи стоплиха ме с огън непознат. Галеха вълните с песен, пясъчния мрак. Те ли казаха къде съм или сам разбрах? Сините звезди в моите очи за една любов ми бяха знак. Чули тази песен, чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Тя е чудото, което знае пътя към сърцето, там където всичко е море. Зная, че се случи нещо, но не зная как. Тази песен ми срещна на самия бряг и едно море да ни събере, щом в две посоки тръгнем пак. Чули тази песен, чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Тя е чудото, което знае пътя към сърцето, там където всичко е море. Песен чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Айде, давайте нагоре. Как ни завъртя земята, чуден кръговрат. Беше юли, беше лято, в този слънчев град. Сините звезди в твоите очи стоплиха ме с огън непознат. Галеха вълните с песен, пясъчния мрак. Те ли казаха къде съм или сам разбрах? Сините звезди в моите очи за една любов ми бяха знак. Это видео, поэтому надо шевелиться. Чули тази песен, чули сребърния смях на юли в писъка на южни ветрове. Тя е чудото. Когато се късат Босфора и Дарданелите, рязко се покачва нивото на морето и тогава се образува и острова. Иначе като скали е част от Странджа планина, много по-стара от Алпите и Хималайте. Затова толкова е мека и гостоприемна. На острова има и магнитна аномалия, която се е свързана с метала, който има тук. Той променя малко магнитното поле. Радиазисти разчитат тази енергия, споделят, че е положително зареден и който стои 2 часа на острова, здраве няма да се отърве. Затова и ви 2 часа сега си постоите, някой повече. В 12 часа тръгвате на обратно, нали ви казах? Добре. Така, и вече скалните образования, които са интересни, каменен пиратски кораб, дракон, портата на слънцето, където се вижда и ръжда по скалите и кръгове, там е метала, реално доказателството.
След това вече първият градеж, който е останал до ден днешен, е от времето на Второ българско царство. Теодор Светослав, взимайки земите по Черноморието от Византия, строи параклиси на света Анастасия, свети Кирик, свети Иван и свети Тома. Но на другите български острови те са разрушени малко или много от времето и историята, но тук църквата си остава, достроява се през 17 век, тогава са и стенописите вътре. Най-големият стенопис, който е запазен, е с сцени на Възкресението Христово, откъдето всъщност идва и името на острова. През 16 век група рибари влизат на риболов, извива се буря и дни наред не се прибират. Когато обаче отихва морето, те се появяват със своите лодки и техните близки, очудени, че ги виждат живи и здрави, възкликват Анестис, Анастасия, от гръцки е Възкресение. И затова дават името на острова Анастасия, място за възкресение и за спасение, богат гръцки манастир. Нямаме наша църква, в границите на Османската империя сме, но Вселенската патриаршия става все по-силна и по-силна и строи манастири и църкви по цялото Черноморие. Така че 1805 година е завършена църквата в този вид с дарение от Хаджи Матей от Котел. Богат котенски търговец, голям българин реално, дава дарения, построява се храма, построява се и тази голяма манастирска сграда. От тази страна също имало на 2 етажа сгради, но малко или много морето си ги е взело. Но бурен живот кипи на острова, на гръцки са били служенията, но българи са идвали тук и българи са дарители на манастира. 100 години по-късно, след освобождението, гърците напускат острова, взимат всичко ценно и разпродават и манастирските имоти. Опитват се да продадат и острова. На цар Фердинанд тук е искал да се построи дворец. Това е малко друго интересно, той към масоните там спада. Тук съседа от среща, може би се сещате кой, и той към тях спада. Знаят за енергията на острова и искат да си ги вземат за тях. Да, ама не става. Бургазли си го държат за стички, да може да е отворен. Така че не позволяват да се присвои острова 1901 година и остава на държавата. За съжаление обаче в нашата бедна православна църква, екзархията, нямат средства за поддръжка на манастир и той запада и на 3 пъти става затвор. 23-та, 25-та и 41 година за по няколко месеца на втория етаж са затварени терористи, бунтовници, основно подпомагани от съветската общност. Тук болшевиките и така нататък срещу царя са нещата и когато се препълвали бургаските арести, тук са затварени хора. На 29 юли 25-та 43 от тях правят бунт и успяват да избягат. С 2 лодки стигат до отсрещния бряг, оттам през цяла Странджа, преминават турската граница и с помощ от Русия от Истанбул стигат до Одеса. Всички на брега на свободата. Добре им тръгват животите, но за съжаление за голяма част от тях завършват живота си в Сибир, изпратени от Сталин. Други пък във Втората световна война, но тези, които се връщат в България след 45-та, от терористи и бунтовници, те стават герои. И в тяхна чест острова става болшевик, както много хора го знаят като остров болшевик. През този период Рангел Влачанов снима филма на Малкият остров. В 75-та година се често 50 годишната от бягството и по немска технология тока и водата стига до тук по дъното на морето. И до ден днешен е така, затова тази котва обърната обратно, ако видяхте, показва, че това е пристанище с подводна комуникация. Да не се спускат котви, за да не се засегнат комуникациите на острова с брега. Така, какво ще правите днес? Освен да видите скалните образования, да отидете да намерите кладенчето на желанията, там трупаме новото съкровище на острова, ще видите защо. Влезте в единствения оцелял храм на остров, нашата църква, в притвора. Може да видите копия от мощна хранителницата, която намериха на свети Иван, на Йоан Предтеча, копие, защото оригиналът е Созопол, но тъй като този манастир е свързан и с този на свети Иван, затова си имаме и оригинално копие, му казвам аз, защото National Geographic снимаха с това, всъщност този реликварий. В притвора също ще видите уникалните икони на Тошко Вачев, ето го тук зад вас, авторът на експозицията, която е в притвора, която осветява храма. Наистина ще видите колко са светли и колко са хубави иконите в притвора, след което влизате в основната част, където ще усетите акустиката на храма, ще видите уникалния иконостас, стенописът се пазва зад гърба, така че може да се запалите свещички за здраве. За сега е паметник на културата, но новият сливенски митрополит беше тук миналата седмица и нареди да се сложат 2 икони и официално да позволи да има служби в храма. Така че очакваме и това да се случи. Освен църквата, може да видите и музея на втория етаж, срещу билетче. Може да се качите, да видите пиратите и съкровището, да видите морското дъно. Всъщност разширихме острова тази година. Подводен параклис, който се намира в тази посока, може да видите Шамандурит само отгоре, където е маркиран, на 15 метра под морското равнище. Когато слизаха сега на 8 водолазите, заснеха филм, който филм буквално може да видите какво е там под водата.
И да видите и президента нашия долу също. Защото миналата седмица бяха тук и се спускаха. Така че след това с очила за виртуална реалност може да плувате между останки от потънали кораби, да видите избягалите затворници, иконите на света Анастасия, много от тях от цял свят. Нищо не се вижда с просто око, но като поснимате с камерата на мобилния телефон, може да ви се яви духа на светицата. Не се явява на всички, ще пробвате, ще видите. Последните две стаи са посветени на поета Христо Фотев и рибите в Черно море. Така че това за тази част. Тук долу е нашата лекарна. Защо лекарна? Събираме билките от острова и правим лековит билков чай. Така че там е и кафето, лимонадата, сладоледа. Ако има някой гладен, ресторанчето от другата страна, колегите ще ви предложат нещо за капане. Така че приятно изкарване, благодаря ви за вниманието. Острова е ваш, 12 часа тръгвате на обратно. Дървото отгоре е специален пласт слага, нали? Също така е. Така е. Аз съм ръчанец. Баща ми е роден в Джулюница. Ясно. Велико Търновско. Минаваме често. Тръгва насам, дядо като мина покрай Габрово, минава малко от Габровците зимон. Сега го виждам за пръв път. Това е номер едно тук, ще кажем да кажем на Митко да направи почтен гражданите. Аз ще дам една визитка, ще се направя представление. Значи най-близката ми приятелка тук е Роза Боянова. Добре дошли на остров Света Анастасия. Добре дошли в църква Успение Богородично. Да понимате се. Ще ви запозная накратко с моя живот, моето творчество. Вие сте първата група гости, на които аз ще говоря директно за самата изложба. Казвам се Тошко Вачев и съм роден в град Бургас. Все понятно? Да. Если все понятно. Аз съм единственият бургазлия, който е роден в един от символите на град Бургас. Бургас няма символи, където някой да се роди и да заживее вътре, но един от тези символи, това е кулата на Форопазачите. Тя се намира на централния вход, откъдето всички вие минахте, за да стигнете до Морска гара. Още в началото има една каменна кула на 2 етажа и това е било дома на форопазачите, които са наблюдавали фара дали свети. Понятно се. Он родился в Кулу Фара. Он там родился. Маяк. Маяк.
Там была башня. Он там родился. Башня – это символ. Тя е кула на фаропазача, тя е на определено разстояние от самия фар, където ние минахме, когато излизахме от самото пристанище. Да. Он родился там, в этой башне. Тише, тише. Елена, это описано в романа «Супруга хранителя маяка», да? И оттам започва моя живот. На 65 години съм. Преди 28 години видях една икона, която много ме привлече, реших да изпиша и оттам започна моето творчество. През всички тези години аз имам над 1000 икони, имам над 23 изложби в България и имах честта да присъствам на първия благотворителен бал прием на Руско-Балканското приятелство в Белград и там се запознах и започна голямото ни приятелство с Елена Евтушенко и Александър Данилов. И на всичките изложби аз показвам най-доброто от моето творчество. Моят стил на икони, на изписване е руския стил. Аз харесвам, когато една икона дава светлина, вяра, надежда и любов. Тук в двете помещения са 54 икони, като основно място намира иконата на Исус Христос, след това на Богородица Исус, светци и светици. Ще се радвам да ги разгледате, да ви харесат. Имам визитки оставени, ако някой иска да ви бъде приятел, да кореспондираме, ще се радвам. Ако има някакви въпроси, бих ви отговорил тук на място. Надо перевести кому-то, что более 1000 картин. Йосиф, задай вопрос. Вон на сегодняшний день написано. И он просит, если есть у вас вопросы, задайте ему. И он ответит, если какие-то есть интересующие ваши. Иконите са изписани по канон, истински са, няма хартия, всичко е реално, както трябва да бъде една икона от началото до края. Точно надявам се, че всички са осветени, благословени. Не са осветени, защото който придоби икона, се освещава в църква и вече, когато тя се освети, тя остава силата и енергията, за когото е наречена. Аз разполагам от дома между 100 и 120 икони. Аз имам лични икони, които са осветени и енергията от тези икони е в мен. Но тук, ако някой, примерно, реши да се закупи икона, вече той я носи в църква, тя се освещава от отче, нарича се точно за него и силата и енергията е за този човек. Можно спросить, вот вы писали иконы со старых икон, так? Ти се рисува икони, старите ли си взела като тип? Аз не мога да създам нова икона. Аз трябва да гледам модел от иконописец във времето преди мен. Това е канона. Това е истината. Он не может сам создавать. То есть у вас нет хранения старых икон, вы их не храните? Аз нямам стари икони. Моята икона е от преди 28 години. Първата икона е от дома. И закрилят дома и моето семейство. Скажите, господин Тошков, прежде чем написать икону, вы берете благословение от батюшки, да? От святого? Не. Благословение вземаш ли, преди да почнеш да рисуваш иконата? От кого вземаш? Благослов. Благослов. При нас е много трудно. Аз трябва да членувам в организация, където се влиза много трудно, където реално там не се чувствам добре. Аз се чувствам като свободен иконописец, самичък да си ги изписвам това, което аз искам. Не някой да ми налага догма, това може, това не може. Нет, вопрос был не об этом. Вземете някакво благословение от църква, за да пишете икони? Не трябва. Это благословение от Бога. Абсолютно, да. Знам, че в Русия има практика да има и документ, нали, благословия, но много трудно тук някой може да ти издаде такъв документ. Това, което правя, което изписвам, е Божа работа. Идва ми отгоре.
Това не е манифактура, аз да правя все едно. Тук ще видите различни икони. Няма които да се повтарят. Свети Николай Чудотворец е един. Аз имам 40 различни образа негови. 40 различни. Света Анастасия, закрълница на острова, името. Тошко и Галина Вачеви те даряват моята съпруга тук. Това е дарение на острова и тази икона остава тук да закръля всичките нас. Да, чтобы она оберегала остров и всех его посетителей. Мога да кажа, Белян? Мога да кажа? Что я добавлю, что я поняла? 28 лет назад он увидел одну икону, которая его очень впечатлила, как бы его благословила именно на иконопись. И каждый день, изо дня в день, не проходит дня, чтобы он не писал какую-то икону, в которых написано более 1000. Да. Самая старая икона, которая здесь. Поскольку вопрос возник для храма Гнева, то, что говорит, что он почему не освещает свои иконы после создания, да. Он считает, что человек, который получил эту икону, приобрел ее, он должен сам ее осветить, и тогда сила вот святого, который получил икону, она будет связана с тем человеком, кто взял эту икону. Поэтому он заранее не делает там освещение или благословение. Да, 23 выставки было. Небольшая Не съм пътувал. Искам да добавя в моята биография житейска не като творец, освен изложбите, аз съм партньор в Балкански алианс Евгения Веда, Русия, Москва, прави в България и на Балканския полуостров. Това са състезания между деца, които участват с танци и пеене, музика, балет. И на нейните олимпиади аз участвам с мои изложби, защото тя казва, децата трябва да се учат на християнство от малки. След това, аз съм вече 6 години партньор на фондация Мечта за дете. От основаването, това е една фондация, която подпомага младите двойки, които имат репродуктивни проблеми. Те, с които не могат да имат деца. Аз участвам с дарения и икона, моята съпруга Галина Вачева. Тя е артист, прави морски картини, морски пана и ние ги даряваме на фондацията, продават се на търг при благотворителни балове и парите се използват за семействата. Можно перевести? Да, то, что сказал, что он является членом благотворительного фонда, который помогает молодым семьям, имеющим продуктивные проблемы. Вот, он пишет для этого фонда иконы, а его супруга художница замечательная, которая пишет морские картины, да, варианист. Вот, они дарят свои работы этому фонду, продают, дарят книги, пополняют этот фонд для помощи вот молодым семьям, которые хотят иметь детей. Фонд называется «Мечта ребенка». Да, ребенка, да. В Сербии там проходило как встреча. А има ли деца вече кръстени Тошко от тези? Не, няма, тъй като в тази фондация тя е създадена от Емилина Рускова и там ние като отделни личности не се споменаваме. Ние сме едно голямо семейство. В това голямо семейство, освен аз като иконописец, съпругата ми творец, има певци, има актьори, има музиканти, които всеки участва с нещо и реално аз се гордия, че съм партньор точно на тази фондация. Да, этот фонд поддерживает и музыканты, и театральные деятели, и актеры, и художники, в общем, люди всех направлений культурных, и тоже очень гордится, что он является частью этого фонда. Я обратила внимание, что на иконах святые.
два въпроса. Едното е църквата за реставриране от кой? От вас ли? Нет. Реставрация, това си е от много години напред. И въпросът за Молдова, много лична приятелка ми е Оксана Желякова. Мисис България 2022. Твърдица, наш радио. Твърдица, не твърдица, българската, твърдица, молдовската. С нея под егидата на Деня на Русия на Елена Евтушенко беше се направило едно шоу и Оксана участва и от тогава е нашето приятелство. Аз имам две дарени икони, които заминаха за бесарабските българи в Молдова. Така че и там имам икони. Да, у меня такой вопрос специфический. Я обратила внимание, что на иконах святые делают мудрые пальцами. Мудрые, как бы считаются частью восточной религии. Говорит ли это о том, что когда-то религия была единой, или это что-то, потому что... Да, все мудрые. Это раньше, в историческое время так всегда. Но они показывают мудрые на своем пальце. Вот так византийные. А религия христианская, кто-то не интересует. Как слада просто. Я тоже иконы византийская традиция, это не его икона. Я хотела бы, товарищи, минуточку не расходитесь, да? Да. Да. В этом году ТОШ Ковачев принимает участие в нашем конкурсе, 7-м международном литературно-музыкальном фестивале «Славянское слово» в номинации «Сохранение культурных традиций творчества». Он представил на этот конкурс коллекцию своих икон и вышел в финал в этой номинации. И я сейчас хочу торжественно наградить его дипломом финалиста и будем ждать итогов в сентябре. Тож подавая диплом. Благодаря Леночке как раз Евтушенко, то, что нашел наш конкурс, да, и благодаря Наташе. Вот, они рекомендовали его, можно сказать, номинировали на этот конкурс. И мы будем ждать финала. Аз имам няколко подаръка тук за мои приятели, които ги ценя страшно много. Започвам първо от Наталия. Искам да подаря една икона Пресвета Богородица, Благодатно небе. Тази икона е чудодейна, помага и за психологически проблеми, и за телесни проблеми при хората. Искам да закриля тях семейството и аз съм благодарен, че съм тук сред вас. Наталья, разверни, пожалуйста, чтобы мы посмотрели, запечатлели. Тоже встань там, встань с ней рядышком. Окей. Там пакет тебе, пакет. Това е за големия мой приятел Милен Тотев. Вижте, че има една песен Карабля. Нашия капитан. Да, Галя сделала. Галя, вставай рядышком. Галина, рядышком. Какая красота. Смотрим туда, на меня глядим. Супер. Благодарю. Това шампанско е специално за Саша. Знаем за тези години да всеки по нещо и ще се радвам при един добър повод да се изпие. Спасибо. И
тъй като ви споменах, че моята съпруга е арт-творец, това е една нейна творба и тя е специално за Елена Евтушенко. Браво! И тъй като Елена има моя икона на света Елена преди 2 години и сега Галя искаше да й подари нещо за спомен от този прекрасен ден и за това морско пано. И тъй като сме сред морето, мисля, че много добре се получава. Очень красиво. И сега, за финал, тъй като сме славянското слово, има много добър приятел, който е поет и писател и той пише само на морска тема и обещах тук пред вас да прочета едно негово стихотворение и стихотворението се казва "Легенда за остров Света Анастасия". Моркачът е самотник и морето, когато се надигне да си тръгва, изхвърля го от себе си с вълнение. Заплаква Богородица и изпитат стълба, най-дългите по сила светлината. Платна пропадат, фарове угасват и лодките спасително висват в мрежите, напуснали леглата на заливите. Главосите с писък разсипват се в прибол от жълтици и тежките съкровища умират в легендата за острова. От птиците човекът малък се е влюбил в прилива и слива се с тялото на рибите. В кръчмата морето се пропива. Тръти на водорасни, мъртви миди. Премигва под лъчеломисцентния, разлива вино мътните си рани. Свети Никола още го сънува като дете. Не спира да мечтае. Самотникът мокаш ли е? Бълнува на масата с старите рибари за времена, които се вдува, за младостта, огълната от пясъци. Морето миг навърши се търколи, пияно от измама и предателства. И само Богородица под лунната икона плаче и го си зърцава. Моят приятел се казва Динко Динков и може би един от най-добрите творци на морски стихови разкази. Това е Динко Динков, он пишет именно о море, на морские темы, и тоже, когда считает, что это лучший болгарский поэт, который пишет о море. Это стихотворение автор специально попросил для нас сегодня прочитать. Так, сейчас, друзья, давайте мы пройдем в театр. Там нас ждет микрофон. И будем читать стихи и петь песни. Са родили в един родинен дом. Аз, значи, по-късно, тя е по-млада от мен, 10 години. Майя, доцент Майя Панайотова, живее в Белгия, но не живее в България. Заповядайте в Белгия. Все понятно, все ясно. Я читала биографию, прекрасная биография. Да, благодаря ти, че и ти помогна за представянето, тъй като ти не знаеш моята биография. Вот, ну, это для меня небольшая работа и такой подарок для меня даже очень... Така го чувствам. Аз казвам, че на всяка моя изложба дарявам икона. Когато откривахме изложбата на 1 май, аз дарих тази икона. Но днеска е свят ден, близко тук и аз затова реших да даря.
да четем. Я вообще в Болгарии вижу иконы, которых в России нет. Верно е. Первая меня поразила икона в Болгарии, это святой Стильян. Он держит мальчик... Точно така, закрылник на лицата. Да, а я же гинеколог, акушер. И меня эта икона так поразила. И вообще столько я вижу здесь икон, которых нет в России. Это меня очень поражает, сильно удивляет и радует, потому что это очень здорово. Прям для души. Чувствуется благословение. Аз имам икони, където много рядко се изписват. Да. Но икони, които носят радост, светлина на християните. Тази икона е една от 10 най-рядко изписвани в света. Да, я ее первый раз. Това е Пресвета Богородица, закрилница на изоставените и сираците. И затова тя го е прегърнала над него, все едно, че е в утробата и тя го закриля по този начин. Това е една от най-рядките икони. А тази икона в Гърция е Панагия на гръцки, на български Богородица. Това е в едно село, където църквата се е казвала Панагия. И църквата пада до основи. И иконата остава. И те после правят реставрация на иконата, възстановяват селото, възстановяват църквата и тази икона е точно оттам. Спасибо. А това са достойно Ест, Исус, в търсене на загиналите и предимно са с руски и като стил с короните отгоре, с камъните и така. А тук вътре видяхте ли вътре иконите? Да. Очень красивые. Благословение прямо от них идет. Благодаря. Това, което правите, много ми е приятно. Благодаря. Аз да ви дам една визитка. По принцип съм нотариус, но имам такава арт-галерия, където и икони, и други неща. И въобще е така... А такива имате ли? Нямам такива. Аз точно това гледам. Взех си ваша визитка. Добре. В Бургас сте, нали? В Бургас, да. Арт-галерия Божури. То беше един по-малък такъв бутик, тук от една година, 2 го направих малко по-широко, точно под транспортната къща, където е стоматологията на Самуил 18. Сега малко по-ограничено работно време, защото това ми е основната дейност, но съм абсолютно така, имам много приятели сред руските тук наши приятели, както видях, че и вие. И така съм си порусофил. Абсолютно. Да, така че съм даже с тяхната група, защото моя приятелка пък нотариуска от Израел, тя ме покани. Тя също е тук част от това. Ще ми запознаеш с нея. Аз обичам да имам много приятели, запознанства. С каквото можем да си помагаме. Аз за това казвам, че да. Значи във Фейсбук почти скоро ще станат 5000 човека, но винаги приемам нови. Запознанства. Интересно е. Иконите са уникални. Ако нещо мога просто да ви кажа, и отвънка може да разгледам, може да го запозная с съпругата, която е арт-творец. Много ми е приятно. Съм Мариана. Основната ми дейност, това е, казвам, съм нотариус, но винаги изкуството така много ме е привличало и винаги искам да имам икони в
мястото, където предлагаме арт изкуство, освен арт, ръчни работи на автори като вас. Арт галерия Божури. Между другото, Фейсбук, ако имате, арт галерия на кирилица Божури. Ще погледнете какво ще се чуем по телефона, ще се чуем, няма проблем. Така че последния номер е моя. Ето, отвънка да погледнете иконите, или тук искате да ги видите. Всичко е различно. Виждам. Това, което казах вътре, Свети Николай Чудотворец, 40 различни образа. Значи лицата също са различни, но правя с това лице може би 2 или 3 икони с почти същото лице. И искам да покажа, че той е един. Но има като модели от други иконописци, зоографи и там вече мантите са различни и реално това са едни красиви образи. Това си не небесният закрълник на всичките българи, а пък Свети Николай Чудотворец е на Бургас, нали? Аз дарявам на много места, нали. Вие отначало ли бяхте вътре? Отначало бях, да. Разбрахте къде съм роден? Да. Не в родилен дом. Това съм го пропуснала. Да. Значи, защото аз казах къде съм роден? Да. Потому что когда я как раз листала тоже, думала, что прочитать так Комарскую, и просто вот у меня в эту же тему немножечко другой взгляд на тех же нимф, на тот же образ. И у нас получится такой диалог, да? Русалки. Когда утомленное солнце шаром раскаленным, шипя, погружалось в прохладную темную воду, из самых глубин заискрило лиловым, зеленым. Казалось, что звезды устали служить небосводу и дружно упали на дно. Свет твоей зажигалки из мрака ночного вдруг вырвал движение справа. 3 девы прекрасных, 3 длинноволосых русалки плескались в волнах и смеялись. Такая забава! Из белых и желтых кувшинок венки заплетали, манили с собою и били игриво хвостами, и брызги, как искры, до самого неба взлетали, чтоб лунной дорожкой у ног твоих тут же растаять. Ты в чаше цветов наливал им напиток пьянящий, целуя холодной улыбкой тягущие губы, врастая ногами в подводные топкие чащи, не чувствуя страха, не веря, что девы погубят любого, кто им подчинится, влекомый страстями, кто песнь их услышит и примет ее за удачу. А царство морское считает года кораблями, что в порт не вернулись. И вдовы с сиротами плачут напрасно, безмолвно в глубинах покоятся с миром, ушедшие также на зов голубого с зеленым. Исчезли русалки. Лишь месяц с улыбкой сатира протягивал к берегу луч, словно небо оголенный. Опасно с русалками. А сейчас мы послушаем Елена, которая возьмет свой телефон, возьмет гитару. Я люблю свой телефон. Да. Мы все их любим. У нас у всех там кладезь мысли. Но гитара, она все-таки для нас сейчас важнее. И приятнее. Солнышко сияет, музыка играет, отчего что сердце замирает. Там за поворотом дурал с собою, гусар стоит перед толпою. Барышни краснеют, танцы предвкушают, кто кому достанется, обещают. Барышни краснеют, танцы предвкушают, кто кому достанется, обещают. Но полковник главный на гной кобыле говорит, да что же все забыли. Танцы были в среду, нынче воскресенье, с четверга война и нет спасения. А на поле брани смерть гуляет всюду, может, не вернемся, врать не буду. А на поле брани смерть гуляет всюду, может, не вернемся, врать не буду.
смеются, невдомек, что правду расстаются. Вы, мол, повоюйте, если вам охота, да не опоздайте из похода. Солнышко сияет, музыка играет, отчего ж так сердце замирает? Солнышко сияет, а музыка играет, отчего ж так сердце замирает? Следующая музыкальная пауза. У меня есть тайный отдел чернильницы. Вы его только видели вот таким вот Богом, Кириллом. А он у нас еще отлично играет на балалайке и поет. Вадим! Мы его называем Вадим Генерал. Мы его называем... Не знаю, народная, ненародная, вариантов много. Ну, в общем, написал, наверное, народ. На горе стоял Шамиль, он и молился Богу. Сзади подошел Шамиль, укусил за ногу. Бойся, ты его не бойся, он тебя не тронет, а ты не беспокойся. Бойся, ты его не бойся, он тебя не тронет, а ты не беспокойся. Базар большой, чеченок много, русская девка хороша, уступит дорога. Бойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Дайте мне кинжал большой, дайте ножик финку, я поеду на Кавказ и танцевать лезгинку. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. По реке плывет чечен и руками машет, а на нем стоит казак и чего-то машет. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. На коне сидит чечен с черною папахою, ты слезай скорей с коня, дам тебе попахуя. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Чечен молодой, охотлив до драки, у него кинжал большой, достает до самых ног. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Когда едешь на Кавказ, солнце светит прямо в глаз. Возвращаешься в Европу, солнце светит тоже в глаз. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Надежда Танова. Хареса ли ви острова тук? Да. За първи път идвате, нали? Да. Очень. Чудесно е, спокойно е. Значи историята е, че този остров е излязъл от вулкан. Вулканично. Тук компаса играе. Да, тук има аномалия, магнитна аномалия. Така че тук е много свято място и същевременно и самата църква вътре, нали, и сега и иконите, и просто е много спокойно.
И много се радвам, че така дойдохте тук да видите острова, да се запознаем, нали? И това е. Понравились работы именно цвета. Какие цвета? Да, точно така. Вот это стил, русский стил. Вот красота, светлина. Значи тук аз искам от една икона да има вяра, надежда и любов. Да дава светло, да дава надежда на хората. Докато при византийските икони те са тъмни, мрачни и са по друг начин. Нали? И това е руският стил, който аз реално не го изписвам и се радвам, че са ви харесали. Те са много цветни, тъй като в руските икони Богородица е с корона и фактически вече аз и там слагам седефи, злато, камъни Сваровски и затова стават много красиви иконите. А краски какие вот? Темпера. По принцип боя темперна боя, инак използвам седев, който е цветен, нали, имам златен, сребърен, златни контури, сребърни контури, нали, за точки да се правят. И оттам идва по-голяма красота на дадена икона. Да, я просто хочу делать изделия из кожи. Да. Вот. И пробовать делать цветные. Потому что, ну, как бы рисунки какие-то, рисунки цветные. И поэтому вот спрашиваю за краски какие-то. Ну, для кожи там акрил какой-то, но чтобы они это, ну, внешние, как бы, воздействие внешних, там, дождь, еще что-то, чтобы как бы оставались, долго держались на коже. Да. Вот, за это спрашиваю. А вот именно понравились яркие, вот они такие яркие очень краски. Аз имам икони, които са съвременен стил, много различни са. Аз бях вчера във Велико Търново. Имах там, специално участвах с изложба в един спектакъл. И там имах много различни икони, много интересни, които са нов съвременен християнски стил, нали. Тук от тях нямам, нали, в момента. И така. Ами добре, отиваме към ресторанта, ще се чуем. Да. Чао. Давай. Можно Юрахип? Юрахип, да. Юрахип Пылык. Слов не знаю на английском, но будем петь мелодию. Второй кор. Да. Митките са хванати пред острова, специално направени. Три струны, или так? Ну, так вот в народе, да, это так три струны. Народный инструмент, да? Народный. А да. Как настроить? Ну, не итальянский строй. Я не знаю, там есть два строя. Есть, ну, Андреевский, а есть народный. То есть у меня народный строй. Вот это. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится? Что вам снится?
на дороге не пойду, дома и не сяду. Треба было подкали правду. Пила, кала, Я сейчас не вспомню, но я посмотрю, я найду с тобой их потом споем. Да, будем репетировать дело. Да. Так не надо. Спасибо, благодарю. Такой красивый человек. Какво чакате? Ето е дъщерята. Ако чакате чичето да дойде, той няма да дойде. Най-много ми харесва вашето творение. Тази девойка ваша дъщеря. Дъщеря ни. От такива родители, такива деца се раждат. И тя е творец. В детската гимназия има 4 стихания. Да, там 2000 Тройки пътя на включение. Роза Боянова. Не, аз съм в училище, така самостоятелно съм писала. Вие сега, руснаците имат една приказка, ако сам себе си не похвалиш, ще се стоиш въгъла като оплют. Запомни го това нещо. Ако не вярваш, че има такава приказка, питай тока, той ще потвърди. Твореца трябва да се покаже, иначе няма кой да го види. Така е. Тръгвате ли? Освен това, има една приказка, че на талантите трябва да се помага, бездарниците сами си поправят. Прослушать хотите лекцию? Просто, нали? Така е. Ще пътуваме сега. Четката да е мокра. Много са. От един мой приятел художник това запомни. Четката да е мокра. Точно така, да не засъхва. Да се твори. Аз в моето обращение казах на тези хора, не позволявайте. Това ще казваше така, трябва да работи нещо, ако спра да работи, ще отивам от този свят. И ние сме, е така. И ние сме лошо възпитаните, които постоянно нещо правим. Не може. Всякакви са резултати. Човек, за да е жив, трябва да прави нещо, да се труди и най-важното да е полезно. Значи името Вачо е популярно в моя край, Врачански. Да. Вачо. Има. Вачо, варианта от Иван. Ван, тук ще Ван. Тръгваме. Къде? Историята на кладенеца е съкровището на стария пират и тук отдолу, духът му е отдолу и пази съкровището и го сменя цяла всяка вечер по различни места го нести. Попали береза стояла, помаленьку, а теперь запой, я стояла, Люли, Люли стояла, Люли, Люли стояла, я пойду погулять, белую березу заломаю, люли, люли заломаю, люли, люли заломаю. Смотрите, мы с вами уже из круга. Я думала, болгарский танцевальный. Нет, направо. А я думала, гора. Люли заломаю. Спасибо.
должно быть вялым, оно не должно быть сильным. Просто вот легкая натяжка. Давай. Так, встали цепью. Я вот выпускаю. Елена, отойдите, Лен, пропустите. Пожалуйста. Давайте, начинайте. А вы большой. И мы сейчас будем ходить в разные стороны. Вы идите по салону, мы тоже по салону. А вот сейчас, знаете, вот сейчас даже можно не петь, просто натягивайте, как говорит Вадим. Иначе, чтобы был широкий круг, да. Натягивайте, и вот через некоторое время почувствуйте, вот что, даже можете глазки закрыть чуть-чуть. Чтобы не упали. Растяжку позвоночника. Да. Это уже хорошо, тогда правили таким образом. Я закрыла человека, правили, Влад, да, он как бы его лечили таким образом, да. А теперь другую, да. Николай, напейте. В поле береза стояла, в поле кудрявая стояла. В обратную сторону. Люли стояла, люли стояла. А теперь мы делаем ручеек. Это тоже форма хоровода, ручеек. Ходили и так тоже, прямо. Давайте встаем парами. За меня. Вот я уже стою с Наташей. По двое. Ну, конечно. А мы пойдем сюда. Нет, надо, чтобы один. Один идет. Галинка одна. Наташа, иди, чтобы она поняла. Нет, Наташа, давай ты сейчас пойдешь. Трава моя, травочка, зеленый лужочек, миленький дружочек, как по этой травушке хожу не на кону. Кого верно люблю, кого со мной нету, кого верно люблю, я люблю хорошую девку. Люблю, я люблю хорошую девку. Хорошая девка, душа мое сердце. Душа мое сердце. По двору ходила. Разбиваемся на две части. Одна часть туда уходит, другая. Итак, танцуем мы до вас. А пчелочка золотая, а что же ты жужжишь? А пчелочка золотая, а что же ты жужжишь? Жаль, жалко мне, что же ты жужжишь? Жаль, жалко мне, что же ты жужжишь? А у кого летаешь, что летаешь? А теперь тебе. Жаль, жалко мне, что А теперь между рук. Девка называется. Мы опускаем руки. И опускайте руки-то. Теперь наоборот, мы поднимем. При этом мы руки размыкаем, под ними идем. Мы держим руки. Проходите к нам, идете вперед. Дело есть у нас самый жуткий час. Мы волшебную косим траву. А дубы колдуны что-то шепчут в тумане. Из поганых болот чьи-то встают. Косят зайцы траву, траву на поляне. И от страха все быстрее песенку поют. А нам все равно, не избавимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый жуткий час. Сынам, счастьем будет им трава. А если б я был султан, я б имел 3 жен.
и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах. Неплохо очень иметь 3 жены, но очень плохо с другой стороны. Зульфия мой халат гладит у доски, шьет гюли, а Фатима штопает носки. 3 жены красота, что не говори, но с другой стороны. Да, прощай, остров. Тещи тоже 3. Классный остров. Неплохо очень иметь 3 жены, но очень плохо с другой Остров стороны. невезения абсолютно весь. Остров невезения в океане есть. Остров невезения в океане есть. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Там живут несчастные люди, дикари. На лицо ужасные, добрые внутри. На лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди, дикари. Что бы они ни делали, не идут дела. И до понедельника их мама родила. И до понедельника их мама родила. Что бы они ни делали, не идут дела. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачут Богу, молятся, не жалея слез. Плачут Богу, молятся, не жалея слез. Крокодил не ловится, не растет кокос. Вроде не бездельники, и могли бы жить. Им бы понедельники взять и отплыть. Нет, нет, идем на корабль. А, вот тут корабль. Если б я был султан, я б имел 3 жен, и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах. Неплохо очень иметь 3 жены, но очень плохо с другой стороны. Зульфия мой халат гладит у доски, шьет гюли, а Фатима штопает носки. 3 жены красота, что не говори, но с другой стороны тещи тоже 3. Неплохо очень иметь 3 жены, но очень плохо с другой стороны. Добър вечер, приятелю млад, добър вечер, другарю. Добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти разкаже с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. И когато, приятелю млад, и когато, другарю, си тръгнеш ти от нашия град, си тръгнеш ти от България. Вземи в коня хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня с ароматния си глас
всички нас, за всички нас, всички нас. Пак има ли мероприятия на линия Смел? Да. Галчки, спасибо большое за подкрепу. Добре. Всичко добро. Приятно. Бързо. 100 грама добро.